Поредна разгромна победа записа отборът на Ботев 93 в първенството на Българската асоциация по мини футбол Враца Лига ветерани. В матч от седмия кръг лидерът надигра с 9-1 с Карабира. С хет-трик за победителите се отличи Цветомир Ралков. На два пъти точни бяха Юлиан Георгиев и Ангел Петров, а поведнъж се разписаха Милен Белев и Георги Коцев. Почетното попадение за Скарабира реализира Ангел Ангелов. Във втория матч от кръгът имат на кафето победи Атлети 1996 с 6-4. Три попадения за победителите отбеляза Росен Георгиев, а поведнъж точни бяха Иван Иванов, Венелин Стефанов и Николай Тодоров. За отбора на Атлетик се разписаха Владимир Петров, Димитър Димитров, Мануш Радев и Светлин Савчев. Скрита сила надигра трудно аутсайдера Евъргрин с 5-4. Два гола реализира Петър Андровски, а поведнъж се разписаха Ивайло Иванов, Венцислав Златков, а Станимир Стефанов си отбеляза автогол. Той обаче записа и хет-трик за Евъргрин, а веднъж точен бе и Пламен Пешев. Във временното класиране отборът на Ботев 93 продължава да заема първа позиция с пълен актив от 21 точки. Втори и трети са съответно съставите на кафето с 16 и скрита сила с 12 точки.